сега е много просто. Аз и вие след мен. Само толкова ли можем, още по-смело! Съвсем малко ли ви достига? Хайде сега! Ръцете, къде са ръцете? И сега трябва да изпеете още нещо, което е: аз съм твоя вечен конкурент. Започвате заедно с нас. Готови ли сме? Готови ли сме? Раз, два, три, четири, аз съм твоя вечен. Пейте по-смело, хайде пак! Аз съм твоя вечен. Още по-смело, сега пак! Аз съм твоя вечен. Сега дайте всичко от нас, само вие!